Здравейте, приятели! Казвам се Ростислав Петров и днес ще ви покажа как се прави Man in the Browser. Няма да ви давам много подробни обяснения, тъй като атаката е опасна, само ще ви покажа общо взето как се случват нещата и ще видите, че наистина атаката е опасна. Нека да видим обаче. Нека дадем на MetaPreter сесията Browser Pivoting. Нека да ни направи сървър, който ни е на локалния, който вече съм го вдигнал на 1080 и да изберем, например, този процес да се инжектира в него, да направим в него браузър пивотинга, да видим дали ще се получи. Така, нека да пробвам да се логна, да видим какво ще стане. Така, виждате, че нищо не се случва, фактически ни дава да се логнем ние. Нека обаче да видим какво става, когато потребителя се логне. Нека да се логнем сега. Направил съм един тестов акаунт в Gmail. Нека се логнем тук. Само че имейла ми не беше така, а беше ей така. Така, сега вече нека се логнем с този тестовия имейл, тъй като не беше Gmail, а беше ехо. Нека да видим така. Ето, виждате, в случая сме се логнали. Нека сега отворим и браузъра на нашата машина на нападателя, да видим какво ще стане тук. Така. И виждате, директно ни карва в потребителския акаунт. Точно заради това казах, че тази атака е много опасна и ви изкарва директно сесията на компютъра на жертвата. Надявам се да ви е било интересно. До следващия път!